Добре, това човек е научил текста. То е як, то си това виждаме направо. Толкова мяза като това от Луди Жаби. Това никъде не е споменато. Изискването е гол и облечен. Сега шегата на страна с мен Боян. Добре, аз съм окей за Даниел. Здрасти. Първо предизвикателство облечи футболния екип на Нисан, докато си в колата. Второ, купи съм чоколетови семки. Извинявайте, някъде наоколо да продават семки. Може играем за награда, състезаваме се, ако може малко по-бързо. Честно казвам, никога не съм сграл в уния. Така. Участвам в едно състезание и ми трябва един човек, който да ме придружи до едно място. Да отидем заедно с теб до Нисан. Заповядайте, успех. Мерси, благодаря. Само да попитам нещо, участвам в едно... С кола сме. Може би е някъде горе овипа, чек сега ще видим. Къде сте ги скрили? Къде сте тия седалки? Толкова напади и на тренировка направо. Тръгни надясно. Но доста хора обиколих, ама никой не ще. Някъде тук, където можеш да спреш. Участвам в една игра за финал на Шампионската лига. Просто е състезание, който стигне най-бързо, ще ги взема билети. И аз, за мен какво? 10 лева. Ами даже сега веднага да си тръгвам. Да, веднага тръгваме. Просто ще си ми от голяма по. Къде са?